Прекъсваме заради инцидента, който успяхме да заснемем. Млад момък с магнитофон под ръка и изопната антена по много брутален начин закачаше минаващите момичета. Край него възрастен физик-пенсионер на име Гъдю Гъдев Съчмалиев очакваше вдовицата Бонка, за да информира за чувствата си. На вашето внимание, моля записа. Леле, майко, каква мадама минава тази шамеската? Ало, маца, о, еч. Ало, еч. Ски, каква е плоска като батерия от 4 волта и половина? Извинете вие, да не вие сте падала на асфалт, ало? Младежо, ще мога ли да ви замоля се подместите от вашето място на моето, защото по план скица тук имам среща с Бонка. Кажи бе, склери. Моля? Кажи бе, склери. Не се казвам Склери, аз се казвам Гъдю Гъдев Съчмалиев. Много ти дребно и ситно името, бе, готин леле, точно си изсипа от име. Ти ще ме скапаш, абе ти си много скапан, бе. Ми окапал съм се една чурба, ядох в тиникийца по Хендрих Селия. Не бе, ти си гола вода. Как съм гол, бе, трипотника, хатнах, забравих второ сако да удара да ми духа. Готин, мацето ли чекаш? Кое? Твоята мацка ли ще дойде? Аз нямам среща с котка, бе, младеж. Не бе, мадамата. Той ми говори по французойски, не мога го разбра. Бонка ще дойде, от 2 години съзнаем, днеска ще информирам за чувствата. Готин, аз имам една тактика. Ако я приложиш, ще я скапаш. Мъжката ти реди. Ти само се нави, я ще те открехне. Той е мазе за капандура мен. Айде притвори ма и без той ми духа. Ски, готин. Като доя Бонка, сега първо ще й се кара, що е закъснела. Защото съвременните мацки закъсневат. След това, че кажеш, че баба ти умрела и ти остила наследство. Лека кола Волга и вила в Горублян. Че я шашнеш. След това, че кажеш, че получаваш по 500 лева. За 5 за 8 месеца. За един бе, готин, ти трябва да си баровец. Ти скивали фирма преластена и изоставена? Кое? Скивали фирма преластена и изоставена? Кое? Скивали! То ще вали ме, аз не си носа чадъра и се крие ме тук. Не бе, готин. От преластена и изоставена джимарата такава луда жица извади и фърли по кривката и скри топката на всички. Ти че го направиш по същия начин. Младежо, Бонка идва, бях да правих тактика. Тури магнета под мишница. Направи стойката ОЕ. Ой, тъй. А така. Не се бой, готин! Ама аз не мога да изсвира сигнала, защото съм си забравил, че нето вкъщи. Шата види, бе! Не се бой! Аз се скрием зад храста. Още тук си подсказвам. Тук съм готин! Добър вечер, Гъдю! Бонки, ое. Какво ми е късна среща, да си се изчекнал, бе? Забравих тактиката, ма. Скарай се, бе, готин! Бонке, що закъсняваш, ма? Как съм закъсняла? Не секундата и дай на цепая. Що не закъсняма? 1, 2, 5 часа въобще не идва и ти му обърка, аз да приказвам сяло. Баба ти, готин! За мен ли са те цветя, Гъдю? Ами за тебе за баба си. Не бе умрела! Бонке, ти знаеш, че баба ти починала? Мичето, при малко приказвах с нея. Що ме лъжиш, би идиот такъв? Твоята, бе, готин! Айде, тя е моята починала. Те взеха мрът като гъбиганек да след дъжд. Айде не се караме твоята жива, моята умряла. Моите са болезнования. Няма нищо. Да е жива и здрава, тя ме остане наследство вила Волга и лека кола Горубляне, астаманско помещение. Ти имаш ли книжка за колата? Имам. Аз без картика никъде не тръгвам. Защото туалетно роло ми издува джоба, пък един вестник го нарязах шахартиц. Готин! Парите! Бонке, дай 500 лева на заем. Куда толкова спри? Как куда? Нали получаваш по 500 лева? Ти, бе, 500 мъни! Какви мъни, бе? 500 кинта! Какви мъни, какви... Бонке, те сменили парите, ма. Кога бе, Гъдю? Една сега се усети. Оде бе лева и сега тинтери-минтери драндраняри. Готин! Гепия! Бонке, ще та гепа. Скапя, бе, дартак! Ще та скапа, дартачко. Награби, бе, пенсио! Ще та награб. Айде ти, Гъдю. Чакай, че забравих тактиката. Ще преласта и ще зафърля, като джимарата с лудата жица, дет им фърля разни телеви и покривки. Старицата обидена си тръгна, младежът излезна зад храста и рече: Леле, готин, ти е скапа. Леле, направо и изкри топката. Коя топка, бе, младеж, да сме играли в футбол, бе? Вземи той кирпич, ще ми изпоти рамото, ми съвре антената, но се забравим тактиката, бе. Готин! Бабето се връща! Старицата се върна, удари шамар на младият момък и старецът рече: Са кивали какъв шамар ти заби? Та разправяш по 10 жени са падали.